Ще продължим да говорим по теми, свързани с изкуство, но през съвсем различен поглед. Хубавото на културната сфера е, че можем да обсъждаме изследвания и факти, на които потокът от злободневни новини няма да обърне внимание. Да поставям във фокуса ни сега едно съвсем скорошно проучване на Институтът по психиатрия, психология и невронауки към Кингс Коледж Лондон, което доказва емпирично, че посещенията в галерии и наблюдението на оригинални произведения на изкуството има незабавен положителен ефект върху човешкото тяло. Ето защо никога не бива да подценяваме изкуството. Помолих Анастасия Димитрова да ни разтълкува това въздействие, защото тя е преподавател по мнемоника и бързо четене. Говорили сме с нея неведнъж за това как можем да развиваме и да използваме възможностите на мозъка си, как разбиването на установените ни навици най-много му помага и как пък явлението brain rot му вреди. Но ето, има и други положителни практики. Добър ден, Анастасия. Здравейте, Мариана, и добър ден на вашите слушатели. За мен най-интересният факт от това проучване е, че явно нашите възприятия на несъзнателно ниво правят разлика между оригинал и репродукция, защото само оригиналните произведения на Ван Гог, Мане, Гоген всъщност са доказали, че имат силно въздействие. Как се обяснява това? Идеята, че възприемането на изкуството психофизиологично се задейства мозък, тяло, нервна система, хормони, имунитет, не е нова. Не е нова, да. Не е нова, но аз бих предпочела да сме по-внимателни, защото, повярвайте, всичко свързано с мозъка, всички въпроси свързани с мозъка не са затворени. Аз смятам, че възприемането на изкуството е много силно културно ангажирано, свързано с възпитанието. Специално това изследване е направено с по-малко хора и в кратко време. Поред мен подобно изследване трябва да се направи и извън галерия, т.е. оригиналите да се възприемат в друг контекст. Да се сложат копия, на които хората не знаят, че са копия, да видим дали ще имат същото въздействие. Да. Може ли обаче да се извади извод, че въпреки всички тези детайли в проучването, че все пак има пряка зависимост между изкуство и здраве? Можем да кажем, че е така. Почвайки от това, че ние говорим за някаква защитена среда, говорим галерия или концертна зала, където човек предварително има нагласа за това какво му предстои. Ние много рядко можем да видим човек, който случайно е попаднал в такова място. Често човек не е сам, а е с хора, на които държи. Това е споделено преживяване. Абсолютно споделено преживяване. И всичко това води до стояние на спокойствие, на лека медитация, което си е абсолютно почивка за мозъка, за тялото, за нервната ни система. Говорим за обогатяване на сетивата ни в по-различен контекст. И ако си спомняте други наши разговори, Мариана, с вас, където ние говорим, че мозъка има нужда от богата информационна среда. Първо да не закърнява и в по-добрия случай да се развива. И тук ние говорим за дразнители в хубавия смисъл на думата. Говорим за музика, за картини, за цветове, за емоции, история, която стои зад даденото произведение на изкуството. Но така или иначе аз държа да се запомни и това, че ние възпитаваме в себе си вкуса към културата, така че има разлика за деца раснали в богата такава културна среда. Разбира се, ние имаме и индивидуална изменчивост. Тоест, нашият мозък, конкретно вашия положение има. Какви зони са по-развити? Ухото, дали ще улавя нюанси, окото ни, светлосенки на богатство на цветовете. Но да се върна към културата, вижте някои езици, при това доста разпространено и в Африка, и в Азия, и в Южна Америка, не правят разликата между синьо и зелено. Защото нямат такива думи ли?
Ами да, защото няма думи, защото смесват цветовете, използват една и съща дума за синьо и зелено, но ние говорим това за културно обусловено. Т.е. ако вземем дете от тази народност и го сложим в среда, където правят огромна разлика между двата цвята, аз съм сигурна, че това дете ще развие този усет. Ако го заведем в галерия и му покажем оригинал на Ван Гог, дали ще му въздейства това? Ами това не знаем. Това е загадка. По-скоро не. Моята версия е, че няма да му повлияе така, защото... Няма тази културна история. Няма тази културна история. Нещо повече, ние смятаме, че онези произведения на изкуството, които са по-близки, по-присъщи за нашата култура, по-силно ни въздействат. Пак да се върна на мозък, ако искаме да говорим на ниво физиология, дете възпитавано в по-стереотипно, по-културно ограничени, по-ограничени културни рамки, може да развие вкуса, но той по-лесно ще възприема по-познатото, традиционното, това, което е социално одобрено. В същото време човек, който има по-широко възприятие към света, с възпитание, което е отворено отново към света, то вече ще има по-гъвкав, по-богат естетически вкус. Вече ще може да открие красотата и смисъла както в класическото и традиционното, но така и в авангардното и в културно чуждото. Той човек не е виновен, че мозъка му има някакви ограничения или обратното е по-обогатен, надарен от към невронни връзки, от към зони, които, скажем, средностатистическия човек го няма. И казвате, няма универсално въздействие. Няма изкуство, което да има универсално въздействие. Има нужда от наслагвания. Да, защото вие ако вземете хора от най-различни народи, културно развитие, предполагам, че няма да има такова универсално произведение, което абсолютно на всички да им хареса в абсолютно... Но това са наши разсъждения, Мариана. Хайде, нека учените, това е задача тяхна, да направят такова изследване, да вземат различни възрасти, различни култури, различно образование, различен опит, културен, житейски. По-скоро това на нас би ни било много интересно. Всъщност и в тази връзка си спомням за... Не знам дали знаете за синдрома на Стендал. Да, знам. Да, така. Когато на писателя така му приушава от твърде много възприемане на изкуство, посещавайки Флоренция, ако не се лъжа. Да, точно така. И този синдром можем да го наречем още и хиперкултурения. И се смята за психосоматично разстройство и точно защо в Флоренция, в меката на Ренесанса, където изкуството е навсякъде, започвайки от музеите и свършвайки по улиците, симптомите на това заболяване, са като сърцебиене, объркване, виене на свят, загуба на съзнание, дори халюцинации. Психиатрите спорят дали този синдром наистина съществува, но определено има негови ефекти, те са достатъчно сериозни. Обаче хората, чиято култура, Ренесанса не е част от тяхната култура, не е част от тяхното културно наследство, не ги тръгва толкова. Което още един признак, че ние сме социални същества, културно обусловени. И още един пример за това, което често казвате, всъщност, че мозъка ни се тренира. Да, и това е много важен контекст, условията. Предполагам, че знаете за експеримент, направен в метрото на Вашингтон, където в 2007 година виртуозът цигуар Бел свири в метрото на Вашингтон с цигулката на Страдивариус. Говорим за най-висококласно изкуство, което може да остане незабелязано, защото се оказва, че околната среда, моментът, настроението влияят върху възприемането и оценката на изкуството. Тоест има хора, които минават покрай него и не го чуват. Не има хора. Болшинството. Говорим за единици, които се спират и слушат, защото е важно обкръжението, акустиката. Това е метро, хора, шум, стрес, логистика и вниманието на публиката е насочено съвършено към друга работа, задачи, бързане. Условията не са подходящи.
все пак изкуството не е даденост, а е културен, социален, контекстуален акт. Ако говорим в наш личен план, на нас трябва да ни се обяснява защо шедьовърът е шедьовър. И историята зад всяко произведение, почвайки от сюжета и свършвайки с историята на автора, с историята на създаването на картината, контекста, в който е било създадено, не само картината, произведението на изкуството, придават изключително много за възприятието, за обичта ни, за възхищението ни към едно такова произведение. Да вземем Пиета на Микеланджело, едно от, мисля, че любимите ни произведения на изкуството, където, ако ние не знаем, няма може би да обърне внимание, че Дева Мария колко е млада, Христос колко е възрастен и тя е самата фигура, направена от Микеланджело, че тя е мъничка, но за да може пропорционално да държи в ръцете си, в скута си сина си, фигурата на Дева Мария е направена по-обемна, благодарение на дрехите, на гънките, за да седи все пак естествено. Ако знаем, че Микеланджело е създал фигурата си, този възрастен човек, този гений, той бил само на 24 години, когато създава своята Пиета. И това е единственото произведение, което той подписва и после го е срам цял живот. Той знае и после ние като знаем, че скулптурата във Ватикана е била нападната и нанесени десетки удари, след това възстановявана и ръката на Дева Мария е била отчупена. Мисля, че знайки всичко това, по друг начин се възприемам и как майка ми е разказвала за нея. Така че ето колко дълбоко внедрено е това произведение на изкуството в мен и след това всякаква информация, свързана с Пиета, ми е била изключително интересна и дълбоко въздействаща. И оттам е любовта ми към Микеланджело, предполагам. Да, и колко е свързано всичко с личното преживяване, ни казвате вие. Да. Също така, с личната история. Така, много ви благодаря, да. Анастасия Димитрова, в какво се случва?